с колега журналист. Става дума за посегателство над свободата, над живота и спокойствието на кореспондента на BTV Дани Атанасова и нейното семейство. Трябва да кажем, че след като във вчерашния ден ние ви разказахме за този казус в рамките на сутрешния блок, имаше продължение, беше образувано досъдебно производство срещу човекът, който беше и кандидат за общински съветник, но вече не е кандидат за общински съветник. Така че там има някакво развитие и той, че Софийската градска прокуратура е образувала досъдебно производство за закана за убийство, отправено от лице с имунитет към кореспондента на BTV в Ямбол Дани Атанасова. Срокът за разследване е 2 месеца. Това казаха от обвинението. Да, кажем на нашите зрители, че цялата информация, която е налична, защото това е изключително сложен сюжет, в който група хора отиват в дома на родителите на Дани, опитват се да нахуят, тормозят ги и по телефона, и на място. Всичко това е описано в публикациите в нашия сайт BTV новините БГ. И тъкмо големи интерес към тази статия показва колко е важна темата и колко е важно да разберем всички какво се случи всъщност. Темата е сред най-четените на сайта ни, което показва, че хората са чувствителни. Ние сме чувствителни към въобще съдбата и спокойствието на нашия колега Дани Атанасова. Включваме я сега. Дани, видях, че през цялата нощ си на линия във Фейсбук, тъй като при нас е ясно, това е работа и ставаме рано. Ти обаче защо не спиш? Заради цялото това нещо ли не спиш, Дани? Добро утро, колеги. Надявам се, че ме чувате. Да, вече трето денонощие мога да кажа, че нощите са безсънни за мен, за родителите ми. Аз, тъй като това е първата вечер, в която не съм при тях, просто постоянно очаквам да ми звъннат, дано това, разбира се, повече не се случи. Много се притеснявам, няма защо да го крия, но аз искам да кажа в началото нещо много важно, което до сега някак си в шока и в цялото това притеснение пропусках. Много ми костваше и наистина много се колебаех дали да дадем гласност на тази история. Нашия продуцент Ваня Григорова знае много добре, че когато вчера ми се обади, споделих с нея тези притеснения. Знаете ли защо се съгласих? За съжаление, в дългата ми практика на журналисти, откакто, разбира се, основно работя в BTV, много често има подобни случаи на насилие над възрастни хора, на телефонни измами. И винаги, когато хората се свържат с нас, се опитвам да им обясня колко е важно да застанат с лицето си, особено ако знаят имената на хората, които са ги нападнали, които са били агресивни към тях, да бъдат смели и да кажат, за да можем ние, разбира се, да търсим институциите. И се дадох сметка, че ако аз сега не го направя, после как ще застана пред тези хора и ще искам от тях да бъдат наистина в тази позиция, да имат тази смелост. Точно така, Дани. Това беше даването причината. На публичност е първата стъпка към изобличаването и към прекършването на подобно поведение. Моля те в кратък отговор да ни дадеш отново основните щрихи на това брутално нападение срещу теб и родителите ти и какво постигна разследването до тук. Те многократно, разбира се, ги казахме, телефонен терор, тормоз по телефона, с някаква изключително измислена история за куче, което уж те са взели и трябва да върнат или да дадат 5000 лева. Много прилича и на схема за телефонна измама. Аз в началото самата така помислих. След това непознати хора, които отиват пред дома, им чукат по вратата ни, притесняват ги, в същото време непрекъснато звънят, искат откуп, определят им среща, заплаха за убийство по един изключително грозен начин, която, между другото, много е важно да кажа, че човека, който е отправил тази заплаха, е признал за нея и пред полицията, и пред прокурора. Той не е отрекал такова нещо. По-късно този човек беше задържан, знаете, да шофира под влияние на алкохол и наркотици. Много въпроси имаме с моите родители. Аз самата поисках среща с директора на полицията в Ямбол, защото за мен е много важно едно. Ние да бъдем сигурни все пак в дома си. Това е много елементарно, но е много важно. Попитах го защо тези хора са се насочили точно към нас, към мен, към моите родители. Този въпрос, между другото, и до момента остава без отговор. Официалната версия, или това поне, което ми каза директора на полицията в Ямбол, че това е обикновена пиянска история. Много е трудно да се съглася. Ти намираш ли връзка с твоята работа и случващото се? Има ли някакви индикации, които ти подсказват за това? Честно казано, при положение, че към момента няма наистина обоснована и разумна версия за това, защо тези хора са се интересували от моите родители, защо имат изключително много информация за тях, може би
Това е една от версиите. Изпитвах огромно, чисто човешки ще го кажа, огромно чувство за вина в първия ден, защото мислех, че действително може да е свързано с работата ми. Официално не мога да го кажа, но е възможно. Разбира се, винаги при нашата работа има и такъв вариант. Дани, подкрепа от нас, с теб сме и се надяваме възможно най-скоро да можеш да си вършиш работата без да имаш подобни тревоги. Разбира се, много ви благодаря на вас. Искам само да кажа още едно изречение. Благодаря на всички, които ми пишат. Има хора, които от цялата страна ми звънят, не ме познават и предлагат подслон на мен, на семейството ми. Ние оставаме тук, разбира се. Надявам се повече наистина да не се случва това, което преживяхме на никой. Не само на нас, но и на никой. Благодарим ти, Дани, от институциите. Очакваме категорични отговори с доказателства какво и защо се случи на теб и на твоето семейство. Време за кратко прекъсване и продължаваме напред с всичко важно от деня. Останете с нас.